позволя да цитирам един стих от Библията, който гласи следното: "Не въздържай доброто от онези, на които се дължи, когато ти протягат ръка да им го направиш." Това е един кратък филм за любовта, за която не е от значение как, какво и в какъв размер. Вижте сами. Преди да пристъпим към основната част, имаме няколко организационни задачки да свършим, а именно да уедрим едни жълти стотинки, които в продължение на години събирах в ето тази касичка. Разбира се, брат ми добави и ще добавим и още, закупувайки най-необходимите неща за един дом за деца, лишени от родителски грижи във Варна. И сега в момента отиваме към банката, за да ги уедрим. И сега ще ви ги покажа. Ето това тук са всички стотинки, които събрахме. И чието тегло възлиза на... Сега ще видим. ...6 кг и 7. И сега е време да тръгваме. След като уедрихме парите и прибавихме още, получихме сума възлизаща на 120 лева и решихме да се консултираме с директора на дома за деца, лишени от родителски грижи, княгиня Надежда, в град Варна, чието капацитет е 30 деца на възраст между 7 и 18 години, какво най-необходимо може да купим с тези пари. И тъй като децата посещават училищата във Варна, той ни насочи да закупим ученически пособия. И ето вижте какво успяхме да набавим с тази сума пари. Ето това е всичко, което успяхме да купим на стойност 120 лева, което възлиза на 11 страници, 10 блокчета, 15 тетрадки, 10 химикала, 10 острилки, 5 ножици, тук има 35 тетрадки, 5 несесера, 3 сметала, още 30 тетрадки, 10 триъгълника, 5 пергела, 5 линии и 3 пакета фулмастри. Това е една част от нещата, които ще занесем. Освен нещата, които купихме, вижте какво ще успях да събера, което също ще го занеса в дома. Ето така изглеждат нещата, които успях да събера в моята стая, които също ще занесем в дома. Така, тук имаме за книги, енциклопедии, неща за четене, чието време за мен отдавна е минало. Тук имаме скицник, неща за рисуване, бои. Тук има фломастери, пастели и подобни работи. Минаваме нататък. Игри, пъзели, домино. И тук накрая има моливи, гуми и в тази кутия има някакви също игри. Сега ще натоварим всичко това в торби, което ще е бая трудно и ще тръгваме. Ето така изглежда всичко в торби. И също така ще занесем още една торба с дрехи. И е много хубаво така, че съм сама. Ще мога да взема всичко наведнъж. И мисля, че е време да тръгваме. Интересно да проследим и финала на този проект. Не успях да снимам в самия дом, защото това беше последното нещо, за което мислех, когато бях там. Но оттам се тръгнах с едно удостоверение за дарението, както и с най-широката усмивка, която човек може да има. Защото чувството, когато ти си причината на очи да грейнат и то да се усмихне е просто, не знам, няма дума, с която може да се опише. Успях да се запозная с някои от децата, които бяха много отзивчиви и ми помогнаха с пренасенето на торбите, понеже бях сама. И бяха толкова щастливи и нетърпеливи да видят какво има в тях. И всъщност малкото време, което прекарах там, беше просто невероятно. В България се усеща една скептична нагласа спрямо това да помагаш на някого, дали ще е благотворителност или подобно нещо. И разговаряйки с ръководството на дома, нали сега обикновено покрай празници, 15 септември или подобни дни, нали се очаква да има някакво раздвижване в даренията в тези институции, но те ми споделиха, че нали, вместо да се увеличават, те с тенденция да намаляват до почти никакви, което е много жалко, защото за мен всяко дете заслужава равен старт в живота. И това, че едни са получили всичко наготово като мен, не изключва факта, че няма други, за които всеки ден е борба между това да имат топла храна, покрив над главата си и да се чувстват в безопасност.
Ето за това искам да благодаря на семейството ми, което въпреки, че не успя да дойде с мен в дома и отидох сама, не спряха да ме подкрепят и да ми помагат и ми гласуваха доверие, защото знаят колко чувства и емоции влагам в това, което правя. И мисля, че това е един от начините да им се отблагодаря за прекрасния живот, който са ми дали и ми дават, защото се събуждам всеки ден с мисълта, че не съм заслужила и една е такава малка част от нещата, които имам. Ако трябва да разчитаме на държавата ни да ни изкара от положението, в което се намираме, мисля, че ще си останем само с разчитането. И независимо каква е стойността, 5, 10, 15, 20, това би имало малко или много въздействие върху живота на някой друг, защото един би изхарчил тези пари да си купи това в мола, друг би изхарчил тези пари да си осигури прехраната за цяла седмица. И аз съм на мнението, че ако се обединим всички заедно и започнем да си помагаме взаимно, нещата рано или късно ще започнат да се случват. Казах го дома, ще го кажа и сега. Това за мен няма да е първото и последно посещение, а ще е първото и много такива за в бъдеще. За мен това е началото. Смей ли си?